Здравейте, приятели! Днес на 16 май 2024 съм с моя син и баба и сме на един поход за гъби. Това, което виждаме, те първо започва похода. Надморската височина е около 500 метра. Тази гъбка как се казва? Как беше? Земна. На какво ти прилича? Земна. На какво ти прилича тези лъчи? Звезда. Точно така, земна звезда. Ето едно тяло, което вече то преминава. Правил съм един видеоклип за нея. Тук в момента изобилства на една полянка. Ще търсим основно манатарка и булка. Пък може да намерим пач крак. Отново около поляната. Доста валя вчера. Имаме... Времето е доста, така да кажем, подходящо. И ето. Ето. И той има една малка кошничка. И сега ще търся около местата, които бях намерил преди няколко дена. Надявам се този поход да се окаже успешен. Тръгваме. И докато търсим манатарки, за момента все още не сме намерили. Ама пак вали. Пак вали, да, заваля малко. Какво намерихме тук, Вики? Намерихме гъба булка на първо качество. А, така. Я кликни. Вижте колко интересно как надига земята. Това е изключително голяма. Оха. Оха, гледайте цяло семейство. Е така, легичко. Погледнете. И тук. Оха, ето вижте как излиза. Това е голяма гъба. В твоята кошничка ли? Не ти тежи? Или в... Не, в твоята. А, така. Я да ви. Айде, после ще я атакуваме. Перфектни. Е, тук се започва една. Тамън, някой е минавал. Явно хората в нашия регион гледат видеоклиповите и минават местата. Какво правиш? Рисковите на живото предаване, както се казва. Ето. Намерих тази. Даже. Даже тук има и други, но някакви бебенца ще ги покрием. Добре. Ето тук до тях виждаме отново. Вижте как надига. Доста влажно, кално. Да, сега. Оп. Покрибаме. После ще трябва да ги чистим. Оп, не. Чакай, Вики. Не ги ръчкай така, така. Отдолу. Добре. Оха. Аманита Цезария, мисля, че се казваше на латински. Цезарова гъба. Има много имена, но основно е позната като гъба булка. Правил съм ние един видеоклип. Ето. А така. Чакай. Доста големи в прилично състояние. Сега ще разгледаме. Тук покривам. Точно малко по-нататъка бях видял някой, който вече беше минал. Продължаваме. Дайте палец нагоре, ако по някакъв начин този видеоклип ви харесва и ви е развлекателен. Айде, така, ей, това е. Може да се абонирате за канала, ако притените. Ако махнете... И намерихме първите манатарки. Една зад мен и една пред мен. Тази е малко по-малка. Махнете го. Някакво паяче тук се притеснява. Оп. Опа. Лекичка е. Айди, тати, айди, Викито, да, потупа ли, баба? Е, сега тази отзади. Чакай. Е, сега да видим тук нещо малко по-сериозно. Айде, тази сега след малко ще почистим и нея. Ето, вижте, тук буквално на около половин метър. Обаче много голяма влага. Много пък... Да, започнала да преминава малко, но все още доста хубава. Сега ще я почистим. Ето. Първите ни две манатарки в нашия поход на 16 май. Какво ще кажеш, хубава ли? Много. А, така, много. Сега ще махнем с... внимателно, с неговите нощи. А, я виж кой има тук. Какво е това? На какво ти прилича? Как е, не така е? Не знам. Това е оглов плужък. Да го... Не, сега ще го преместим, ето. Взимаме го с ръчка внимателно и го оставаме. Да си живей, нали така? Да уважаваме горските обитатели. Било то малки и големи.
И след известно време продължи похода, тъй като малкият юнак имаше още сили. Давай, Вики, потупай малката манатарка, която сега намерихме под едни храсчета. Така. Скажи да откъснеш. Или айде аз, погледнете. Отдолу, отдолу, фане отдолу. Фане, по-отдолу, още по-отдолу, е така, така. Лекичко, което да, не е много лесно. Чакай, стой, айде така, оп. Оха. Я, да я видя. Я. Обърни, така. Вижте. Охрани обратно охрани баба сега и право в твоята кошничка. Много хубава. Погледнете какво намерихме тук. Много хубава манатарка. Я я потупай. Оха. Еха. Я да видим. Така, е така отдолу. Опа. Уха. О! Какво е ти, бе? Две. Да, бе. Виж. Не ли има, бабо? Гледайте. Тате, обърни. На къде? Да. Така. Така. Сбепче. Чакай, не постъпи. Хе! Изненадах ми се приятно, нали? Супер! Искам да ви покажа едно почистване в гората на тези две гъбки. Ето с помощта на ето това нощче. Той има такава чистота. В случая тази гъба отгоре е доста чиста. Този малкия бебок ще го отделя. Ще го оставя в момента. Малкия бебок? Да. С помощта на нощчето тук имаме една така назъбено. Погледнете. Целта е максимално много гъба, нали, да остане, да запазим. А пълно тази част вече. Нали, това е стандартният метод. Но в случая, ето само е така. Можем да чистим да остане повече от гъбата. Да. Тук имаме следи от черви. Там дали се вижда добре. Можем и... Целта е да отидем до твърдо месо. Макар че тези могат да станат, да бъдат изсушени. Че... Включително... Качествена гъба. Надявам се похода да ви е харесал. Ето какво набрахме. Хубава манатарка и доста прилична гъба булка, първо качество. Трябва да покажа, ето вижте тази малата колко хубаво успях да я изчистя. И така, отиваме да се прибираме, че започва да вали отново. Палец нагоре, ако решите, може да се абонирате и да видите другите видеоклипове долу в канала. Всичко добро от нас. Чао!